Страхотен повод тук на стадион Българска армия. 67 години от първата титла на ЦСКА. Виждаме децата, последните шампиони. Вашия съвет към тях и виждате ли бъдещи звезди? Усещате ли интерес към спорта? Съвети няма да даваме. Има треньори, има родители, които трябва да помагат. Хубаво, че днес тези, които знаме 67-та годишнина, тъй като лично аз съм участвал много години в първенства, в турнири и да честитиме празника на цесекарите, чорбарите. Но и дена е жалко, че ЦСКА в този момент е във В група. Това е най-тежкото и най-жалкото. Много от колегите, много от ръководители, президенти си отидаха от този клуб, починаха, Бог да ги прости, но ЦСКА името продължава в целия свет, в Европа и надявам се, че на тази възраст тези момчета, които са млади футболистчета, ще си запазят в своята главичка тези думи на бат Сашо Манов, това, което говори за историята. И само мога да им пожелая успех, но доста трудно е този етап, израстването на нашите деца. Не само в ЦСКА, тъй като знаете, последни 20 години промяна в държава, промяна в мисленето на хората, постоянно се мисли за бизнес, за пари. Поред мен някъде 50% вече взаимоотношението като хора българи, дори не се поздравяваме в публичните пространства, в улици, в заведения, наведени глави и всеки мисли индивидуално. Знаме, че след като говоря за футбол и вие задавате въпроса за футбол, това е колективна игра. Трябва да мислим колективно как и да бъдем по отношение на единни в мисленето, защото България е доста богата, въпреки че е малка страна. Виждате, постоянно вие коментирате телевизии, радио, че България е доста интересна страна и доста битки са минали през историята на България. Това трябва младежта просто да по-добре да погледне, по-добре да отвори очите, защото историята на България е доста богата. Само отделни етапи, когато съм бил зад граница, винаги съм спомнен за България и затова не съм оставал за дълъг период на работа, а съм имал възможност. И виждате, и продължавам да бъда в България, каквото мога да помагам на малките, на колеги. И на вас също. Знаме, че се среща много често за историята на нашия футбол. За бъдеще също ще ви открехвам на моите отношения. И това е. Благодаря. Дивотията, между другото, господин Пенакаче, надминава всички граници. Имам предвид това, което се случи онзи ден на Герена. Бити футболисти, боеве. Футбола не е ли все пак едно спортно събитие и празник? Защо се стига до такива сцени? Не е от сега. Виждате, бат Сашо говори за 46-та, 48-та. Ами, просто доста промени се направиха. Правилника един по футболната игра в цял свет, а ние в отделни години, в отделни етапи зачертаваме някои точки, които сигурно някои от УЕФА и ФИФА не ги знаят, но при нас фигурират. Очаквате ли сега да има реванш? Миналата седмица чувах приказки, че първа група, професионалната лига, едни отговарят. Журналната, Б групите, други отговарят. Аз мисля, че футбола един отговаря. Казахте, че комисия, има президентство. Казахте, че е жалко, че ЦСКА е в В група, но сега има спекулации, че може да отиде и в аматьорския, и в областните. По този повод казах последните думи, че някои наредби, точки се зачертават, други се пускат без да знаят. Аз смятам, че
футбола трябва да се командва от една дистанция, не от няколко. Командва ли го добре Боби Михайлов? Не трябва индивидуално да говорим. Все пак, Целият изпълком. цялостно трябва да погледнем нещата, защо трябва да ги делиме. Те са в една група. Мятам, че ако той е 50% виновен, другите са 49 или 45. Това е Всички от тях специално. на почти всички от Не, тях сте нека- били треньор, все пак ги познавате и като хора. Има напоследък хора, които се не карат са, много. има хора, които не са били в футбола. Знаете, последните години и президенти участват, и заместници, секретари на клубове. Но ясно трябва, когато се взимат решения, те не трябва да се променят. Има и възможности нашата федерация за нашия футбол да решава някои точки и въпроси. Не само да чакаме УЕФА, ФИФА. Те може да опростат, но точките и решенията са Да ясни, проявят малко ясни и смелост. точни. Да. Малко смелост. Да, е. И защита винаги може да се направи, но когато има пълна яснота по взаимно отношение, данните отбори, да бъде аршина на едно место, на едно ниво, не нагоре, надолу. Това не е танц или валса да правим нещата нагоре. Извинявам се много. Няма нищо. Говоря. За националния само искам да ви попитам. Няма да го коментираме. Хората, които са били при него, нека си го коментират. Ние, треньорите, коментираме като специалисти, но някой път се увличаме покрай феновете и се изпускаме и по-добре. Не се нуждаят от коментар. Да, има комисии, има президенти, това е държавен отбор. Трябва да има голяма всеки един от футболистите до президента пълна отговорност. Както задачите, както условията започват 2 години, 3 години за квалификации, така обратно колелото трябва да се завърти и има по точка да има някакъв реванш.